किसत बाबा यार पिजामिशके और पिताना है karmazı take verpitka vercan na stekli bugre Aram direkt kerbe, ey! Să strelemi, bă, coi străclive, țelei! Și vă izbie, bă, ia să pucăjec 2 grămni, bă! da ma fales da Oooo! Ați și vă izbi slevați! Ianco! Da, Čuvaš li me? da vas tomate. Maško! Ja mi zikaj po imenate și să pokažem tapaciti și ги застреляме. Аре, дали Я се викай. Дали се върш, да? Să vържете mi, как няма să vържи? Тя викай на Ахмет, викай на Ахмет. Дай ще пробвай, дай. Ахмет! Ahmet tebrik et be Ey, arkadaş! Ahmet Първата годка! Давай да викам аз на Салито. Сали! Има ли Сали там, бе? koy tersiz Sali Bey! Aslan seni koy Ще ги изтрепим до крак, ей! Какво стана, бе? То сгубиха те праниха, ей! Майко! Умне Богоре Сега като тях ще играем с тяхните камъни по тяхната глава. Чакай сега. Сега като тях ще го играем. Чакай малко. Не умирай, не ме остави сам, бе. Янко търса, Янко там ли, а? Янко. Ами... аз съм Янко. Какво да им кажа? О! Ага. Ами няма, ма. Кой го търси? Аз съм Халил.